Дами и господа, здравейте! Аз съм Асен Томов, а това е предаването Час пик. Както знаете, то се излъчва всеки понеделник в 18 часа по канал 3, който за щастие възобнови своята дейност в пълната си цялост и, как да кажа, информационна независимост. И поне ще направим така, че хората, които работим в него, да дадат възможност, платформа и свободата на хората да кажат каквото искат и каквото имат, ако имат какво да кажат. И аз, понеже смятам, че имам достатъчно такива познати като хора, сега съм на гости на един такъв човек, Петю Костадинов. Аз ще кажа само това и ще му дам възможност да се представи, защото хората от спортно, социално, културно, политическия свят те познават. Ще си говорим на ти, защото няма как. И аз мога да кажа много неща за теб, ама по-ред ти да им кажеш на зрителите кой си. Да, защото ние с теб можем да ги изгоним, как се казва. Накратко обаче, защото ти кратката форма на изказ ти е непозната, но пробвай. Значи тогава преминава на кратка форма на изказ, надявам се, тъй като сега се опитах, докато да правиш анонса, да си спомня на кого съм давал последно интервю за канал 3, добре дошли отново в ефира. Благодаря. От името на зрители. За последен път давах интервю, струва ми се, на снаха ми. Така че се надявам тя беше да част. стане снаха, защото имам синове. Повече няма какво на новата Европа, какво па толкова? И аз съм, знаеш, то модерно да си за хикс пола или за третия пол? Защото все пак там може да тълкувам нещата. Точно така. И понеже ще говорим вероятно за политика, мога и там да кажа няколко неща, иначе. С кое искаш да почнеш? С политика, с спорт, с култура? С спорта, защото все пак 30 няколко години от живота си посветих на спорта и си бях отказал от политически публични ангажименти в частта на публичните отношения, но преди около година и половина-две май се позавърнах, тъй като все пак изначално образованието ми е политологическо, така че нормално и това да го има, но в футбол, конкретно и в спорта изобщо, сякаш се чувствам най-добре в своя вид, защото не ми се налага да се занимавам с лицемерие в повечето случаи. И аз, понеже се завършвам към журналистиката след няколко години отсъствие, благодаря. Ще се опитам като един току-що започваш това занаят да те попитам коя е най-голямата ти страст в спорта, защото искаш за спорт да говорим. Най-голямата ми страст за спорта те са няколко неща. Съвсем наскоро си дадах обяснение защо. Първо е футбола, без никакви съмнения. На 5 годинки, когато бригадата на баща Кръци ни кръщава на армията, всичките деца на бригадата. Помня отлично датата, тъй като тя е много трагична в статистическата история на ЦСКА. Датата е 17 ноември 1968. Другия спорт със сигурност е баскетбол и третия там вече до тотална лудост, това е бокс. И съвсем наскоро успях да си дам обяснение защо всъщност е тази страст, защото в крайна сметка и трите спорта са улични, а пък аз, колкото и хората да си мислят нещо различно, аз категорично съм дете на улицата и мисля, че познавам отлично правилата на улицата. Освен това, имах добрия шанс да ми върви в училище, който да ме спасява в определени ситуации. Айде сега събери улицата и училището и какво стана след това с теб? След това се сменя, като изключим една много неприятна контузия на 16 години, след това поиграх още малко баскетбол, основно със спорт не съм занимавал, концентрирах се в училище, завърших ядрена електроника, която беше абсолютно нова специалност. Завърших първи випуск, който изучаваше цифрово модулиране, двоична бранна система, което не всички познават чрез личните си персонални смарт телефони. Бях във времето, когато създаваха първите български чипове MIUA 709, MIUA 741, дори тогавашната ми приятелка направих дипломация работа, или да речем, че аз я направих на база MIUA 709, много интересна разработка тогава, така че в онова време това учих, баща ми участва на терен, пуска на първи блок на централа, по-късно отива в военното училище, много различни обективни причини, нямам нищо общо с армията, дори по-скоро съм изключително свободолюбив човек, но така се случи, така се наложи, въпреки че бях трети в Електронския университет. След това доста сериозна служба имаше от 24-та танкова бригада, независимо, че бях първенец на випуски моите желания, защото ме попитаха за желанията ми, бяха съвсем различни и трите. Но не съжалявам за нищо, родиха се децата ни,
Срещнах изключителни мъже там, човеци, с които днес си поддържаме отношения и се търсим най-важното, защото беше толкова тежко, че беше невъзможно да бъдеш фалшив. И след това следваха конкурси, преместих се в София, станах журналист, нещо, което в висока степен и инцидентно, как че аз имах публикации, още като курсант имах публикации и в армейска младеж основно, и след това като офицер в армия имах моите публикации, участие в военното предаване на Национална телевизия и така нататък. И след това Любен Неделчев вечна памет ме привлече, след като господин Сталийски старши свали пагоните от раменете ми като неподходящо мислещ човек след 10 ноември с една много лоша биография на бивш политически офицер. И така, с малко по-различни виждания за структурирането на българската политическа система, която в момента дава резултати, много интересни резултати, които може да тълкуваме. Реших, че може би е време да се насочи там, където ми беше сърцето. Всъщност спорта и започнах за начало спортния отдел в Народна армия. Любен Неделчев ме привлече след едни състезания, които ме наблюдавал, ме привлече в труд. Представя точно. При всички случаи труд по време на точно по времето на Люпи беше една изключителна академия. При всички случаи най-доброто висше училище, което съм завършил, независимо, че минах и през факултета по журналистика. И тогава бяхте 20 на журналистите в България, които всъщност дигаше нивото и не всеки можеше да се докосне до не само до спортната, въобще да бъде до журналистика. В Народното събрание тогава наричаха труд меродавния вестник. Имахме една изключително любопитна случка, тъй като аз съм привличал човек от БТА за вестника. Търсихме кадри непрекъснато, защото наистина много силно работехме денонощно, за да се бием на пазара. Тогава други с едни по-модерни заглавия, хулигански, такива едни хашлашки, печелеха пазар. Ние трябваше да наваксаме с интелигентни средства, тъй като Тошо Вечна памет изповядаше идеята, че български език е достатъчно богат, за да си позволяваме циничност. Можем да се изразяваме достатъчно атрактивно и без да бъдем цинични. Спомням си, че тогава вътрешния отдел привлекоха един журналист от БТА също. Аз съм привличал човек от БТА в спортния отдел. И на следващия ден имаше много обаждания на самата планьорка, първата планьорка, която е обедната, го извикаха и го питаха той всъщност откъде е взела информацията, и така, че от бюлетина на МВР. Така, окей, бюлетина на МВР е едно изречение, ти откъде взе останалата информация? Разкрасиха, вика, нали, трябва да стане атрактивно. И той го уволни. Той дори не изкара 24 часа на вестника. И затова я наричаха меродавния вестник, нещо, което с днешна дата много ми липсва. На мен ми липсва като потребител на информация и слава Богу, говоря много езици, мога да си позволя да събирам информация, да си я филтрирам само от опита, имам все пак над 50 хиляди публикации. Мога да правя каквото си искам със слово. Задаш много теми и искам да ги структурираме, да не прескачаме от... защото ми е хубаво. Да, ама... Аз не съм мисъл говорим за журналистика, тръгнахме за спорт и това дори ще кажем на зрителя, че ти ме предупреди, че говорим за политика. И аз дори имам известна готовност. Ето, сега мога да видя, че съм си сложил една ръкавица, която пазва от пандемията. Да, ще ти направя комплимент. Нали? Един приятел ме насочи към теб да прави интервю с теб, защото те видял, че говориш умно, атрактивно, пък си разбирал от политика и аз така мълчах той, докато говореше и си, нали, дал си сметка какъв човек познавам. Нали? Защото... Разбирам, твой приятел от Врачанско е нормално да оценя бързо интелигентните хора, за разлика от тези, които са... Петър Баталийски се казва. Аз, нали, като един перничанин, трудно хващам, нали, лимитиран човек, какво да правиш. Такива сме. Знам, баща в Кремиковци си изтегляли на 40 метра височина по винкели кабелите за високо напрежение. И въпреки това, в какво беше? Мека стомана, не, тогава беше Ленин. Беше Мека. Ленин май по-добре се справили стоманата, както и да е. Добре, говорихме за журналистиката, за армията говори ли се? Говори за, каза за приятелства. Ще приключим нещо. В момента армията е в състояние, в което Ньойския договор ми се струва на тези, които познават много добре историята. Аз претендирам, че я познавам особено в тази част. Ньойския договор е като комплимент за българската история и за българската дипломация. Това е нашето състояние в момента. Дори онзи ден карах
карах, да не изпълня тази дума, защото в сръбски има друго значение. Водех автомобила си зад един друг, който беше с една гумирана лодка и ми стана жал, защото сетих за нашите военноморски сили, които получиха едно дарение от 6 такива страхотни, такива надуваеми, които едни китайски платформи могат да си купят прекалено ефтино, могат да им дарят, да им пожелаят. Но нека не говорим повече, защото наистина започвам да се дразня, а пък имам страшно много приятели, които и в момента са в армията. Всяка година участвам и на научни конференции, разработвам на различни теми на Националния военен университет. Не искам да обиждам никого днес, защото и на тях не е лесно. Аз съм сигурен, че те имат съвсем различно виждане за собственото си място в сигурността на държавата и като граждани, и като хора на частта, които имат съвсем различни функции от това да мислят как да отклонят средства от бюджетите, данъците и така. Аз, а може би не само аз, и доста хора, имам усещането, че май не знаем цялата истина за българската армия. Ако щеш в положителна, ако щеш в отрицателна насока. Може би не е и нужно. Но... Не. Там няма толкова сложности. Там няма толкова сложности, защото това, което не знае публиката масово, че през 1949 година, когато се създава НАТО, съвсем нормално след логиката на събитията през Втората световна война и победния резултат на този съюз, който се събира да се опълчи на това, което излиза срещу тях. Тогавашният Съветски съюз, тук повярвайте ми, аз съм доста опериран човек, независимо съм обучаван човек на пропагандата, аз съм доста опериран от филии, аз съм тотален българофил. Историческата истина е, че Съветски съюз тогава подава молба за членство в НАТО и получава отказ. Именно този процес ускорява създаването на Варшавския договор през 1955 година, през май месец. И не случайно през май, защото се пак и Полша включително спасява Варшава от взривяване, ако говорим исторически. 1948 година, благодарение на великия физик Юрий Васильевич Курчатов, Съветския съюз се здобива с атомна бомба, така че има паритет в това отношение. Няма нищо сложно. Разпадането на едно брилянтно изпълнение на програмата за неоглобализация и неоимпериализъм, както беше определено от нашите анализатори през 1986 година, когато аз вече с това се занимавах, а тогава имаше уникални центрове за анализи, говоря центровете и на българското разузнаване, и специализирани центрове за анализи, тенденции, прогнози. Тогава те заговориха в есента на 86-та, аз вече бях в армията, за ново поведение на нашите доскорошни, те тогава си ни бяха противници на среща, в периода на студената война, политика на неоглобализъм, неоимпериализъм. Глобализъм, за който говорим и с днешна дата, той започва тогава. Започва се една много интересна стратегия, благодарение и на появата на Михаил Сергеевич Горбачов, който във времето се оказа един разрушител на безповедение на императора, защото в крайна сметка той представлява империя. Тук няма значение дали империята е китайска. Да говорим за идеологии, просто е глупо. Съвременният свят е свят на рационални решения, които са или национално отговорни, или национално предателски. Тук, между другото, много ми се иска да го кажем, защо мисля за национално предателство. И то мога в конкретика да го кажа. Да, добре. Значи, за мен най-сериозният ни национален проблем е късата историческа памет. Това е най-лесното. Не твърда, че познавам историческата памет на всички нации. Долу имам наблюдения на основните, тези, които влияят на световните процеси и съответно на конкретните публични отношения. В България беше извършено политическо и национално предателство през 2005 година. Това може да бъде проверено в брой 18 на Държавен вестник от 25 февруари 2005 година. С решение на Народното събрание беше променен член от Конституцията, според който български гражданин не може да бъде даден или предаден или депортиран в друга държава за съдебно преследване. Беше променен. Освен ако няма двустранно споразумение. Двустранно споразумение с кого? Аз колко се сещам, имаме само с един държавен субект, такова споразумение, това са Съединените щати. Айде да отидем още по-конкретно. Кои са предателите? Защото това са национални предатели. Ние точно в този момент се отказваме от национален суверенитет и това трябва да е ясно. Нека кажем кои са партийните представители, кои са представителства в парламента и кои са техните лидери. Лидерите тогава са
Симеон Сакскобургготски, Петър Стоянов, Сергей Станишев, Ахмед Доган. В средата на 2005 отиваме на парламентарни избори отново, извънредни, и постигаме това, което постигнахме сега. 7 парцела. Тогава са 4, стават 7. Естествено, те имат по-голямо влияние. Господин Станишев става министър-председател и преминаваме към темата, която може да ме питаш, но днес, да речем, всички много се вълнуват в тая буря. Тя си има своя залог, тя си има своята история, има си своята предистория. Един човек, който е монарх по происход, се завърна в България през 2001 година по проект, който се движеше от Стоян Ганев. Стоян Ганев, който през 90-та година щеше да съди Съветския съюз, не знам, що ще го съди, при положение, че е женен за Булка, която, извинявай, но баща и леко има нещо общо с КГБ и то много сериозно. Върна се от Съединените щати, този либерален подход беше пренесен и естествено ние получихме едно много силно послание от един много влиятелен човек, че за 800 нищо ни оправи. Не знам някой дали си е правил математиката, но миналата година станаха 8000. С тази... България си се оправена. Не, те ни оправят. Сега ще ви го обясня, даже ще ви го докажа, че са същите хора. Те са същите хора. Абсолютно същите, с днешна дата вече са 8300 и нещо и се ни оправят. И ние сме си оправени, даже почва да ни харесва. Връщайки се в България през 2001 година, господин Сакскобургготски, тук ще покажа една книжка, нарочно съм взел от ръце. Това тя издаде на 38 година във връзка с неговия първи рожден ден. Така такова, аз се опитвам да ги пазя, защото ги пазя на едни места, които са по-проветриви и така нататък. Създаде НДСВ. Национално движение Смяна втори, сега вече започвам да измисля друго име. И той дойде с либерални послания, дори станаха член на Европейския либерален алианс. 2001 година. И сега внимание. Има много внимание вече. Кой е сред основателите и първи председател на младежката организация на НДСВ? Казва се Делян Пеевски. Няма да губите време да мислите. Делян Пеевски се казва. Кой след статут пожарникар и бодигард на господин Живков, по това време играехме заедно в футбол, а след това беше и бодигард на господин Симеон Борисов, кой стана главен секретар на Министерството на вътрешните работи и дори в един много къс период стигна до звание генерал-лейтенант. Той беше главен секретар от 2001 до 2005. Каза се Бойко Борисов. Какво е случи с господин Пеевски в този период като шеф на младежката организация? Той беше парламентарен секретар на Министерството на транспорта. А при господин Станишев във втората половина на 2005 стана заместник министър на 25 години. Неговата майка беше шефка на Тотото, но се оказа, че Тотото е толкова влиятелно. Защо бе? Защо? Защото полковник Кръстев е един от извънредно доверените хора на онази държавна сигурност, която трябваше да има контрол, който да не нарушава по никакъв начин комфорта на другия Живков. Аз лично не считам, че съм бил революционер или по някакъв начин съм го приемал като лошия човек, защото той беше един доста по природа хитър човек и се умяваше да събира умни хора и да печели държавата от това. Но особено след Горуния и Цоло Кръстев от Горна и Долна Кремена, те взеха мерки да се случат нещата така, че във Враца по държавна сигурност хората са изключително доверени. Познавам включително и шефа, който е бил, познавах лека на пръст, познавах и други хора, които бяха доверени лека на пръст, не защото съм бил някаква част от тях, защото просто ми бяха примерно селото или нещо подобно, бивши партизани, да живе здрава историята, защото тя наистина е много интересна. Днес наблюдаваме един много интересен процес. Още с изборите за кмет на София го казах. Внуците в момента се опитват да отрежат опашката на гущера. Това, за което говореше Илия Павлов. Илия Павлов също не беше случайно в бизнеса. Извинявай, но той беше зет на един много важен човек на разузнаването, макар и бив зет, защото вече беше зет.
Тогава, когато в началото се говореше за държавна сигурност, аз много се дразних, защото сигурността не може да бъде различна освен държава, ако съществува държава. Дали е в уния условия или в тия, много е важно службите да си вършат работата. Аз твърда, че онези служби си вършиха работата, защото бех и част от и жив свидетел на процеса, нещата по възродителния процес и това, което родиха като реакция, защото няма чисто обяснение. Самия възродителен процес е закъсняло следствие на пропусната възможност да се проследи какво се случва в етническия баланс и възможността за автономия на конкретен етнос. Това всъщност беше основната причина и няма какво да влагаме политически или каквито е било расови причини, тъй като ние с турците сме исторически изключително свързани. Аз живях сред тях, имам приятели, включително днес, не мисля. Аз също. Така. Те са едни прекрасни, трудолюбиви хора, много миролюбиви, ако щеш, така че и са работливи, изключително. Защо ми правиш, че много обичат България и им чувство, че повече от нас християните обичат. Такова усещане ми остават. По ред лични причини в Истанбул срещнах едно момче, което е с феноменална биография. Неговия прадядо е бил участник в боевете при Плевен и при капитулацията на Плевен той се изнася към Турция. Другия му прадядо, значи този е по линия на бащата, той между другото се казва Бариш, което е Борис, той е тигър. Изключително момче, в момента е студент, аз имам комуникация с него и му обещах, че ако дойде в България, лично ще го разведа да види къде са корените. Също той с някакво уникално отношение, ето виж, не знам ли се забелязвам, но настръхнах. Невероятно хлапе. Обратно, когато в Кърджали, когато великият полковник Серафимов прави много неща и там се случват така, че се умяваме да удържиме, другия му прадядо също отива в Турция и всички те са му предали една изключителна любов към България. Детето е много уникално момче, което няма грам лицемерие в него. И му е интересно. Аз съм обещал, че дойде България лично ще го разведа там, където са били прадедите му и ще го запознава с хора. Дори съм разговарял с човек, който когато кандидатствах правихме кампания за президент на футболния съюз, той беше част от екипа Сезай Баки. Ахмет от Черноочене, той да поеме кърджалийското направление. Аз плевенското имам достатъчно сила, все пак съм и от този край. Така че това, което се случва в момента, е много интересно, защото внуците в момента се опитват да елиминират дедите си или бащите си. Когато реагирах заедно с Иван Генов, не Иван Генов дипломата и политика, Иван Генов журналиста, с който бехме и в армия, след това той беше в нощен труд, аз в труд. Когато реагирахме на целия процес и примерно в стария клуб на БТА на Славянска попитах Ценко Барев, който се беше върнал от Франция, бех изчел всички проекти за конституции, не само тези, които познават хората, защото има много проекти за конституции. Попитах го в Франция като демократична държава, ако щеш като меката на демокрацията, съвременната, с революция и така нататък. Той виждал ли създаването на партия на етническа основа? Той тогава ме посочи с пръст пред всички колеги. Аз бях на 26 години, на 83-та, на 89-та и каза Живковист. Значи аз бях Живковист. Етаж по-надолу беше първи офис на ДПС и твърда, че господин Ивнал Литви, когато ни видиш с Иван Генов, никак не му ставаше приятно, ни гонеха. Но аз тогава поставих въпроса принципно. С днешна дата да поставиш въпроса. Вече не е така. С днешна дата трябва много внимателно някой да излезе и да каже защо тази държава е с размазана икономическа структура. Ти си икономист. 74% са в услугите. 7% са в индустриално селско стопанство. Така, общо взето е БЕХ, а не някаква кой знае каква индустрия. Така. И всичко това няма как да не доведе до парцелирането, което се получава в момента. Да си чува в последните и че по-напред избори да има активно поведение на земеделски съюз. Те няма кого да представляват вече. Българското земеделие е индустриално. Българската социалистическа партия. Ако не излезе от собствената си чаша с водичка и да си прави буричките вътре, или това, което Станишев сега слизайки оттам да атакува Корнелия Динова, която между другото седна на моето село, и те ще изчезнат. Защото те няма кого да представляват. Трябва да си променят философията. Работника не е по Енгелс. По Енгелс няма какво да губи, освен работната си сила. Съвременният работник съвсем не е това.
Ниско квалифицираният работник, той е функционално непригоден на съвременната икономика. Да, той може да бъде в тази раздробена българска икономика, която в 74% в услугите, микро и малките и средни предприятия дават почти 60% от работните места. Тоест ти нямаш никъде консолидация, т.е. всеки един малък играч търси съотборници, той не е работодател. Той търси съотборници, за да прави баничките, да прави това. Това е истината. И те ще изчезнат, ако не си сменят философията. В момента си играят синовете да бутнат другите, които се явяват чужди на собствената им клика, която са оформили във времето, която, да речеме, Радой Рали нарича плутокрация. Няма диктатура. Повече от 70 години в България няма консерватизъм. Консерватизма е особено състояние. Консерватизма са чичовците на Вазов. Те не са отрицателни герои. Те са стигнали до ония комфорт на турското време, защото те са били инициативни, те са ходили до Молдова, да търсили са пазарите. И са стигнали до своя комфорт. И за да нямат конфликт с държавата, са носили фесове. Преди да се появят лудите, като свалим фесовете, ще стане страшна работа. И ние ставаме в един момент страшна работа. Ние на моменти си бехме страшна работа. Даже мисля, че преди 82-та година бяхме много страшна работа, защото се отнася до технологиите, не само защото съм учил електроника. Изод в Стара Загора, който беше разстрелян. След промените веднага се постараха да разстрелят и Макарона. Именно за да се елиминира тая конкуренция, защото се оказа, че само в Съединените щати ние имаме една технология, която така на световния пазар стои много зле, ние да имаме лидерски позиции в нея. Сега тече война. В смисъл, те много войни текат непрекъснато, но тази война ни засяга, защото ние сме исторически свързани с тези хора. И така продължаваме разговора. Говореше за войните, които се водят в момента. Ние имаме един отличен военно-промишлен комплекс. Преди промените произвеждахме и продавахме за не по-малко от 6 милиарда долара продукция. Това може да го проверите и през така великия атлантически експерт Симон Паси. Соломон Паси. Извиня, аз съм изучавал баща му и ми е трудно да... Макар че го познавам. Ще му купиш като твой трез. Няма да му купа риза, защото той не ми е купил нищо. Какво се случи? И това се премълчава. Когато има война, военно-промишлен комплекс трябва да печели. Да, нас ни засяга по особен начин, защото ние имаме изключителни отношения с тези народи. Аз лично се дразна, ако някой поиска да взема позиция. Аз имам повече приятели украинци, което истина, да започнеш в футбол от Сергей Балтача до едни млади хора, които имаха свои академии, вече са в Дубай, така че да не бъдат мобилизирани и нямат добро отношение към много неща. Съжалявам за себе си, че присъствах, когато падаха снарядите в Донецк и никой да не ми обяснява, че не са били там и си припомних, че съм бил офицер. Но аз примерно съм бил в Севастопол по договора на Ангел Червенков и целият екип, когато го правих преди години и преди да преговаряме неговия договор, тъй като се срещнах с спонсорите, те потвърдиха нивата и беше въпрос на детайли. В Севастопол ни настаниха в един хотел, който отидахме късно вечерта да ни направят вечеря. Аз не можах да вечеря. Целият ресторант беше в знамена с щабовете на цял полк, който участвал в освободителната война. Аз тогава бех направил снимки и ги качих в една платформа, която, за съжаление, закрити. Те се загубиха. Няма как да взема страна. Аз знам много добре тогавашното състояние на Севастопол като автономна територия. Тя беше автономна територия, 96% руснаци, беше автономна територия в условията на Украина. Знам много неща за националистите. Идвали са ми и тук в България на турнир, аз съм се срещал с тях. Това е неприятна история. Но ние имаме военно-промишлен комплекс, нас не интересува нашата икономика да работи. Има война и ние трябва да изнасяме снаряди. 122 мм снаряд е най-разпространение, тъй като ние все още сме с това въоръжение. Самите ние сме произвеждали 122 мм самоходни гаубици САУ. И притежаваме такива.
Допускам, че все още притежавам, освен ако не сме на прашки. Нали? В смисъл тези прашки, които са за стреляне, не прашки за бельо. Стана така, че за много кратко време на пазара, и това прави, и това проследявам, на пазара се появи комплект от 10, така си виждал тези рехабилитаторите в отборите, като тичат с бутилчета с вода, по същия начин ги продават и ни правят един дъмпинг с стотици долари. Нашите съюзници, нашите собствени съюзници, в които сме в единен военен съюз. Т.е. те са взели технологията и продават, поне да са нашите снаряди и ние да сме на голяма загуба, защото така беше мутренската икономика преди. Нали? Ние на входа на изхода и по-общо взето на нашата икономика сме така. Да не хващаме по-тежките теми с ядрената част, защото там вече няма да ни стигне времето. Но ето, говорим за армията. Ние дори и там не си оставаме на мястото с собственото присъствие. Дори и факта, че много неща, които са произведени пък като оръжие и боеприпаси, защото сега мога вече да го кажа, това е по-малко известна история, че съществуват едни състезания по дуелна стрелба. Някога сега имат известни промени в армията и съм шампион на армията 4-кратен. И мисля, че познавам изключително добре оръжието автомат Калашников, особено неговата версия не М, която 545, а класически автомат Калашников, тъй като той все пак има малко различно поведение. И се известно, че ние правим най-добрия света. Никой не може да направи по-добър от нас. Имахме известно време смяна с съветски и те започнаха да плюят още при първите 2-3 пълнителя, докато нашите издържаха почти 150 изстрела преди динамична стрелба, като хора, които тренирахме, мисля, че много. И естествено ние изнасяхме, пък те онези оттатък ни пленяват и оръжието. Но това е на друга история. Въпросът е, че ние не работиме ефективно. И това също, ние се занимаваме с това дали става някаква буря в чаша вода по отношение управлението на Движението за права и свободи. Само за тези 30 и няколко години от създадено спорно политическо формирование на тези избори те станаха втора политическа сила в България. И ако някой си мисли от внуците, че тук така ще махне бащите и дядовците си и ще отреже опашката, много се объркал точно тук. Защото първо, електората, не обичам тази дума, избирателите, на основната част избиратели, на тази партия, която би искала да има либерален характер, няма. Тя има остро консервативно, лидерско, корпоративен и раздава порции. Няма да бъде допуснато това, което се опитаха сега да направят и въпросът е дали това е било план пък на обратните, да видят докъде ще стигне глупостта. При положение, че те са под натиск, същите хора, за които ти говорих между 2001 и 2005, под натиск на това, че са в списъка Магнитски, имат изключително големи аварии, които са блокирани. Въпросът е, могат ли да направят някакъв разрив? Според мен не могат. И не могат не само по вътрешни причини. Република Турция има изключително сила и икономическа, стабилизира много добре с големия заем, който получи от Русия 220 милиарда, овладя инфлацията, много успешно, тъй като през това време аз ходих много активно в Истанбул, имах задачи, които трябваше да изпълнявам, наблюдавах целият този процес. Но имаме граждани, които имат и български паспорт, и турски паспорт. Те участват еднакво активно в политическите процеси и там, и тук. Република Турция с нейната силна дипломация и нейните силно подготвени не просто политически лидери. Те имат изобщо много добре подготвени лидери. Аз съм се срещал с някои от тях. Дори на времето, преди много години съм си патил, без той да знае кой ще пати. Казваше се Месут Илмаз, беше министър на туризма, но известно е, че министър на туризма е малко по-различни функции в Република Турция, после той стана външен министър. Министър-председател. Невероятен политик. Срещал съм се с Сердар Берлиги Бей, който беше в управлението на Бешикташ, също политическа фигура от най-висок ранг, учил в Великия университет с много ум. Те си подготвят лидерите, защото те идват наследствено, те не идват инцидентно. Онзи ден видях едно интервю на един човек, който много уважавам като разбираш на процесите, като играч в процесите, професор Стоян Денчев, който спомена, че в разговор майката на
Певски му е казала, че го подготвят за управляващ държавата. Ирен Кръстева е казала на Стоян Денчев, че го подготвят. Личен разговор преди време, че го подготвят за човек, който да управлява държавата. Аз нямам основания да не вярвам на професор Денчев. Затова, между другото, той е един от малкото хора, на които така не могат да си обърна езика да говоря на ти. Това от уважение. И целият този процес ще доведе най-много до довършване, може би, на списъка Магнитски. Аз честно казвам, никак не уважавам това поведение на Съединените щати. Аз ще те питам, не смяташ, че това е тяхната бухалка? Да, абсолютно съм убеден в това. При положение, че ние сме васална държава, която отдавна е загубила независимост още в 2005 година. Ние сме преди това, но 2005 е официално с двустранно споразумение. Аз нямам никакви съмнения в това. Те ни внесаха либералния модел през Симеон Борисов, воден от тогава Стоян Ганев. С искрено неуважение. Значи, казват за умрелите или добро, или нищо. Проклинам ви от сега, ако след някой друг ден се спомина, ако не говорите честно за мен. Няма добро или нищо. Или си бил полезен в някакъв процес, или си бил вреден в него. Защото гледам из днешна дата, пак се плесваме, но то пак е свързано. Гледам с днешна дата как се прекланяме, как някакви трусове, някакви емоции влагаме в великия държавник Стефан Стамболов. Стефчо в устата. Стефан Стамболов, който се крие в женски дрехи в Поликраище и до днеска могат да ви го разказват хората там, когато в Водолей, само на 6-7 км от там, хората се разбунтували, стигнали въстания. Той е апостола. Той не е на бойното поле. Той е апостола, след това смачква заедно с Турчев най-великия български революционер. Няма по-велик на терен от него, да се казва Петко Киряков, известен като Петко Войвода, като капитан Петко Войвода, големия гребелдиец. И не случайно има в парка на гребелдийците в Рим и негов бюст. Това са охлювите, които когато мине бурята, те се появяват. Ще ви кажа нещо, е пак философско. Преди години, защото така и не остана време за футбол да говоря. Ще си говорим, спокойно, ще направим трета част. Чудесно. Преди години правих много лагери и не само. Аз с колегите, които бехме тогава съдружници, да речем съм бил така доста основан. Лагери в Трапенкан, в Северна Германия. Това е едно от местата в Европа с изключително висока степен на озониране на въздуха, т.е. въздух е кристален. Възстановяването е изключително бързо, между другото сходни места по характеристики са в България Банкя и Звездец. Между другото, тези трите места, Трапенкан, Банкя и Звездец, са най-ярко поставените в Европа, на континента. И там се наспиваш бързо. По това време аз пуших, сега правя агитация, хората да не го правят, вече 11-та година не го правя. И все още не мога да се изчиста и излезах да пуша. Предния ден притежателя на хотела тогава, Мухтар Шарат, тунизиец по произход, жена с германка. Не по произход, той си тунизиец от Тунис, нали? Не е роден. Ще кажеш германски тунизиец. Не, иска да кажа тунизиец от Тунис, не е германски тунизиец. Беше извикал Цветара да направи аранжимента с цветята, защото там горе е спазван много сериозно в Германия след войната плана Маршал и никой не си е позволял да прави нещо, което той не може, за да има хляб за всички от една и съща сума. Примерно от 100 парични единици, Цветара, строител, така. И те си го спадат принцип. Той извика Цветара вместо да съди сам китките и излезах и изтръпнах. Половината ги нямаше. И се загледах в тъмното и какво видях. И от двете страни имаше по един гол охлюв. Всичките тези същества, не всичките, две бяха, тези същества бяха две. Бяха опоскали половината китки. И тогава се запитах, възможно ли е птица да го направи? Не е възможно. Птицата ще вземе мъничко колкото и трябва. Тя няма да изконсумира и да изхвърля в същото време всичко и да върви, и да еде, и да изхвърля, да еде, и да изхвърля, да еде, и да изхвърля, да не казвам точното дума. Така че това най-важно е, ние в момента какъв ни е шанса? Шанса ни е отново някой отвън
да ни каже какво да правим. За съжаление, сега сме в следващия етап на формата на глобализъм. Замислях се, тъй като познавам почти наизуст речта на Алан Дълес при създаването на ЦРУ през 1945 година. Съветвам всеки, който би искал да разбере какво се е случило, тъй като ЦРУ се създава като контрапункт на Съветски съюз, той се създава по друга причина. И той изрежда какво трябва да бъде унищожено и по какъв начин. Речта е изключително кратка, има я в любимия източник за информация на новото поколение мистер Google. Много е къса, много лесно се чете и може всеки с моливче, ако няма химикалче или нещо от сорта, защото му е трудно малко да го прави на един същи телефон, да си изважда списъка с нещата, които следва да бъдат разрушени. Защото този списък ще им даде достигнатата ценностна система. Какво всъщност е било достигнато като ценностни възприятия за едно общество, което трябва да бъде разрушено. Според мен, по абсолютно същия начин, по абсолютно същия план е разрушена и системата в Европейски съюз. Мен това ме интересува. Дори в момента тече един тренинг на Италианската футболна асоциация, но лекциите са от изключителни професори и общественици. Вчера точно това дискутирахме именно за свободата в Европейски съюз и дискриминацията в Европейски съюз, включително в футбол. И в момента сме в една нова вълна. Не знам защо някой го измисли и не го преведе и го вкара на хората като джендър идеология. Може би трябва да му измислим по-лесно възприятие за публиката. И дори сега, според мене, ще заявя за следващата научна конференция именно разработка в тази посока ще направя, тъй като аз на моменти отключвам изключителна агресия, особено по годишните им изяви. В началото, чрез вечна памет, помните много добре Стоян Александров, секирата, и приятели около него, включително Мицин, включително Симеон Славчев. Те бяха група 5 в Общинския съвет. Успяхме да спрем използването на статуята на Света София като лого на събитието, но благодарение на сговорчиви и услужливи хора в Българското патентно ведомство, което изключително много уважавам, между другото никой не са имал проблеми с него, са допуснали патентоването. И сега, че нищо не може да се направи, този офис, който разговаряме, се намира на 100 метра от статуята и аз бих се радвал, бих бил щастлив, ако статуята е моя лого. Но се оказва, че е лого там. Къде е проблем? Няма проблем, ако това интервю го гледа един изключително интелигентен човек и велик психиатър, Светослава Гълъбова, нека ме поправи. Няма никакъв проблем там, където имаме патогенни отклонения. Това е природата. Никой няма абсолютно никаква вина за това, което му се е случило. Нито родителите, нито той самия. И във времето, в годините, аз съм срещал такива хора и те по никакъв начин не са натрафвали нищо. Много по-неприятното е, че това се превръща в идеология мода. И то не се превръща за хората с патогенни отклонения, защото патогенното отклонение е патогенно отклонение. За хора, които искат да бъдат модерни. Това е най-елементарният начин да достигнеш до успеха на срива. На срива на консервативните и установени ценностни норми. В случая вече имаме налагане на условни психиатрични натрупвания. В психологията на висшата нервна дейност си позволя да говоря с компетенции, тъй като физиология на висшата нервна дейност ми е преподавал автора на ученица за медицински училища и ме изпитвал. Доктор Антон Андреев, вечна му памет. Всички сте чували за примера с кучето на Иван Петрович Павлов. Пуска лампата, то потичат сокове и така, защото то на следващото ниво, на условно ниво,
то вече реагира за да изградиш бързо и лесно условни рефлекси, безусловният трябва да е много силен. Безусловният и при нас хората е храненето. Безусловният при нас хората и при другите бозайници е отделителната система. Това са безусловните рефлекси на човека. Но те са функция на двете полукълба на мозъка. Но кората на мозъка се занимава с средата, което в философията се нарича надстройка. И сега си представи. Между другото, не знам дали сте забелязали, аз го наблюдавам процеса не от вчера, независимо, че няма да се хваля, но пък си признавам, че съм бил арестуван заради агресия. То е повод. Това е, но аз наистина сега започвам, може би, от натрупване на годините да се опитам да намеря, не да намеря, аз съм го намерил, да се опитам да разбираем език, да го преведа какво се случва. Не знам дали сте забелязали, че много повече, не говоря за патогенните отклонения отново, говоря за тези, които с условни психиатрични натрупвания, са момиченца. Момичета се развиват по-бързо. Момичета влизат по-рано в пубертет. И тогава е най-удобният момент. Буря. Тя е хормонална буря. Там отново отиваме на безусловните рефлекси в бозайника. И те са сексуални, те са свързани с неговата сексуалност, ако ще, защото това се налага като мислене. А става дума за много по-разрушителен процес, свързан именно с елиминиране на установени ценностни норми. Това е заложено и в Истанбулската конвенция, която уж се занимава с домашното насилие. Между другото, аз съм израсъл в такива условия и го познавам отлично. Затова мога да прочита там какво ми казват. И не е нужно Вигенин да ми казва, че трябва да го приема. Защото някъде може да се приеме много лошо насреща. Независимо от техните големи политически, икономически и всякакви други влияния, разигравани по различни техни политически схеми, схемички и така нататък, премествания в други партии, като Елена Йончева, така че отново се отклонява. Тук в центъра на София има училище, което почти е овладяно. Ако не си част от подобно поведение, средата не те изхвърля, ти сам се изхвърляш. И то е недалеко от нас. Има информация от самото училище. И това е един процес, който трябва да бъде много внимателно разчетен и прочетен. Не да си играем дали подкрепяме правата на някой. Те имат нужда от помощ. Но онези хора с патогенните отклонения имат нужда от различна помощ и тя не е права. Пропагандата си играе на две различни направления. Едната е срещу установените семейни ценности, защото не е важно да живееш с твоя партньор на семейни начала и така нататък, отива бащата, познава такива хора, достатъчно припознава децата, окей. Макар, нали, Конституцията да е казала нещо различно. Но Конституция, това е позволено. В същото време, същата пропаганда се бори за еднополови бракове. Значи, ние казваме, че няма да има бракове, но също ние се борим за еднополови бракове. Що бе? Нито си има естествени процеси. Или, както каза една приятелка съвсем наскоро, буквално преди дни, ако някъде го беше прочел, каза, ако на един остров оставите 1000 жени и 10 мъже, след 100 години ще намерите 3 поколения мъже и жени. Ако на един остров поставите 1000 жени, 1000 мъже и 10 транссексуални, след 110 години ще намерите 110 скелета на мъжки скелети. Така че, тъй като считам, че съм доста философски настроен по принцип, в философията няма категоричен отговор да и не. Там е и да и не. И затова ще се опитам да го обясна и някакси да го преведа на по-разбираем език. Какво отношение има към нашите политически процеси, нашите публични процеси.